Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в четвъртък, 4 март. Ето какво ще видите в следващия час. Днес класните стаи се върнаха отново 6, 9 и 12 клас. Как се възприема ротационния принцип на обучение? Отиваме на гости на българското училище в Париж. Ще ви срещнем с уличен художник, който преобразява градската среда в Търново и по света. Русе, Велико Търново, Варна, Бургас, село Марикостиново, Благоевград, село Шуменци, Пловдив, Париж. Да, добре чухте Париж, защото България е там, където има българи, които милеят за нея. Но след малко повече по въпрос. Сега да видим и колегите. Здравейте! Ралица Маринова предава от Русе на тема образование по време на COVID. Зорница Илиева се включва днес от Търново за уличното изкуство. Каква красота само за теб, Зори! И Мариана Малева от Варна за порядките в Браснарницата, тази запазена мъжка територия. Започваме с темата образование. Днес учениците от 6, 9 и 12 клас се завърнаха в училище, след като изкараха различни периоди на обучение от вкъщи. Всички останали от прогимназиалният клас и гимназиалния курс отново преминаха в дистанционна форма. Какви са въпросите, пред които са изправени учениците, учителите, пък и родителите по време на това ротационно обучение? Отговорите сега от Ралица Маринова. Рали! Здравей, Мариана. Намираме се в Руската математическа гимназия Баба Тонка. Малко над 700 са учениците, които се обучават тук, и те са от 5 до 12 клас. Именно с един 12-класник ще разговарям сега. Това е Максимилиан Георгиев, който е вече тук в 45-ти кабинет на гимназията, както и останалите ми събеседници. Здравей, Максимилиан. Здравейте. Кажи ми първо, при теб има ли някакво объркване в резултат на това ротационно обучение, при което се редува както онлайн обучението, така и присъственото изобщо? Как ти се отразява това върху подготовката? Ами всички ученици, както аз, както и те, бяхме изненадани на пролет още с това нововведение, дистанционното обучение, но въпреки първоначалните притеснения и неудобства, смятам, че успяхме да се нагодим и да се напаснем към тази форма на обучение. Всички учители се стараят изключително много, има достатъчно усилия и от нас, от наша страна, така че смятам, че дистанционното обучение не се отразява толкова негативно, колкото всички мислят. Смятам, че учебният материал може да се освои достатъчно добре с нужните усилия, както и от учители, така и от ученици. Максимилиан, на теб ти предстои кандидатстване за университет, на кой си се спрял? Избрал съм си университета Лудвиг Максимилиан в Мюнхен. Наистина изключително амбициозно. Чувстваш ли се достатъчно подготвен за предстоящите кандидат-студентски изпити? Смятам, че да. Подготовката ми е резултат на дългогодишни усилия в тази насока и смятам, че дори трудностите, които изпитваме в дистанционното обучение, не смятам, че ще ми попречат за това да изпълня мечтите си. Успявате ли да компенсирате по някакъв начин с твоите съученици, с твоите връстници липсата на жива връзка в момента между вас? Да, определено. Живеем в много технологичен свят, в който е налична цяла голяма вариативност от социални мрежи. Ние често си общуваме така, защото смятаме, че живият контакт не е нещо напълно нужно и все пак комуникацията може да продължи и онлайн. Благодаря ти, желая ти успех при кандидатстването. Продължаваме с следващия ми събеседник. Това е госпожа Силвия Руданова, преподавател по информационни технологии тук в математическата гимназия. Кажете ми при вас пред какви трудности ви изправя ежедневието ви като преподавател в рамките на това ротационно обучение? Първо, когато се обучаваме дистанционно, много по-трудно можем да разберем какво се случва зад екрана, защото избягваме всеки път да включваме камери, за да не натоварваме връзката. Особено когато нещо правят, трябва да споделят екран. Е важно да имат добра връзка към интернета. Някои деца имат проблем с това. Не се ли обърквате в някакъв момент? Кога сте присъствено? Кога сте дистанционно? Има и този момент наистина, защото почти всички колеги всъщност преподават не само в един випуск.
И това налага в момента те да са в първи час, примерно присъствено в някой клас, след което втори час трябва да са онлайн, съответно тичат до друга стая, където сме оборудвали с техника, за да могат да си проведат този час. И това сменяне в средата на седмицата също е много объркващо понякога и за учениците, и за нас самите. Разполагаме с малко време. Вие сте родител на десетокласничка. Как и се отразява на нея това ротационно обучение? Липсва и контакта с съучениците. Беше много щастлива, че в предните две седмици до вчера беше в училище. Можеше да се види наживо с тях. Иначе контакта те си го поддържат и онлайн, но друго си е живата връзка. Завършваме това пряко включване с въпрос към директора на гимназията госпожа Бобева. Кажете ни, вие като директор, пред какви предизвикателства сте изправена във връзка с тази ротация при обучението? Във връзка с тази ротация, основно, освен организационно, което трябва наистина по средата на седмицата да предвидим кои кабинети, за кои класове, отделно колегите, които преподават едновременно и онлайн и присъствено, къде трябва да застанат, за да предадат следващия си час. Така също се отразява и на психологическата гледна точка и на учителите, и на учениците. Има моменти на объркване, но при нас бързо така се излиза от тая ситуация. Ако трябва да обобщим, технически, организационни и логистични са най-вече проблемите и предизвикателствата, пред които сте изправени. На финала на това пряко включване искам да ви кажа, че едно от русенските училища в момента е изцяло на дистанционно обучение. Това е професионалната гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова. Причина за това е, че голяма част от учителите в гимназията са се разболели от COVID-19. С две думи, третата вълна на пандемията вече е факт. Затова ви призоваваме да спазвате всички противоепидемични мерки, за да съхраните вашето здраве и това на всички край вас. Рали, благодаря ти. Предизвикателство. Това е поредното предизвикателство, наистина, пред което ни изправя COVID-кризата. Ротационния принцип, онлайн обучението, всичко се разрешава в крачка, но пък предизвикателствата в крайна сметка са за това да ги преодоляваме, да се учим от тях. Ралица Маринова засне по-рано и една история за традиционните български носии, което ще видим след малко в предаването. И като казах, традиционни носии, традициите са мост към рода и родината, когато живееш далеч от нея. България 60 минути е предаване, което се гледа и от много българи в чужбина, защото само тук могат да видят какво се случва детайлно по родните им места. Затова съвсем спонтанно се роди рубриката ни «България извън България». Защото, например, българското училище в Париж какво друго е, ако не България извън България? То носи името на Иван Вазов и е създадено през 2014 от Сдружение Христо Ботев. Там се събират децата всяка събота преди обед, а след обед учат дистанционно. Кореспондентът ни в Търговище Герасим Герасимов разказва. Можем ли да се наречем последователи на този велик българин? Как мислите вие? Симона? Отговор на тези въпроси може да потърсим в нашето ежедневие, в нашите действия. Коя буквичка ще се занимаваме днес? Познавате ли я? Габриела? Точно така! Тази година тук се обучават 115 деца от 8 държави. Започват от детската градина до 12-ти клас. Повечето са родени извън България, предимно в семейства, които държат децата им да знаят български език. В двете форми на обучение, присъствена и дистанционна, се изучават български език и литература, история и география на България. Училището се подпомага от Българското министерство на образованието и науката, затова свидетелствата му се признават в страната. Парижкото кметство също помага на училището, като му предоставя модерна сграда. Освен учебните занятия, имаме извън класна дейност. Училище, хор, театрално студио, състав за народни танци и клуб за спортни танци. Децата се изявяват, подготвят програми за голямо коледно тържество и празник в края на учебната година.
Макар семействата им да са от различни етноси, децата от училището редовно участват в конкурси и печелят награди по литература, рисуване и пеене, където се представят на български език. Повечето от наградите ни са свързани с литературно творчество и ние сме много горди с това, защото децата ни се конкурират и печелят с деца, които растат в българска среда, а това за нас е много важно, защото учениците ни не просто могат да говорят и да пишат на български език, те могат да творят на този език и го правят много, много добре. Техните любими теми са България, баба и дядо, приятелите им, любимите им места. Затова в есетата, в стихчетата, в техните рисунки се усмихват тези мили образи и винаги е много, много приятно човек да ги чете и да ги гледа. Училището издава свой вестник, където учениците се проявяват като репортери, представители на държавите, в които са живели преди те или техните родители. Тези дни работят над броя, посветен на националният празник на България, Баба Марта и празника на мама. Ние имаме един огромен международен вестник, макар и детски. Надяваме се да получим един много силен, много усмихнат, много стилен брой. Вече имаме заявки от деца от няколко държави, от 5-6 града в България. Така че работим и в тази насока. Макар и далеч от България, възпитаниците на училището в Париж остават свързани с близките и приятелите си у нас. А на интернет страницата си публикуват информация и истории от ежедневието си там. А ние от тук им се радваме на всички тези хора, които градят и които участват в българското училище в Париж. И учители, и родители, и малките вазовчета, както се наричат, ги видяхме, защото е важно тези малки вазовчета да растат с усещането за принадлежност и да си знаят корена. Ако сте българи извън България, изпращайте ни снимки и видеа във Facebook страницата ни за това как живеете, например, или за някой тук, който ви чака и когото искате да поздравите. До 8 март на Facebook страницата ни под моите селфита можете да споделите и какъв според вас е най-нелепият подарък. С намигване, разбира се. Под снимките ми вече имаме история за 21 пилета, получени като подарък за рожден ден. И други подобни. Сега към Бургас, за да ви разкажем за възможностите на една апаратура от ново поколение, която помага много на онкоболните. Става дума за 5D скенер за хибридна образна диагностика. Единственият в Източна България. Скенерът е в комплексния онкологичен център, който вече има подписан договор с Здравната каса и приема пациенти в напреднал стадий. Нов и единствен по рода си 5 скенер, за да работи в комплексния онкологичен център в Бургас. Благодарение на тази модерна апаратура се откриват навреме метастази при онкоболни пациенти, както и се проследява ефекта от лъче и химиотерапия. 81-годишният Петко от Бургас е с онкологично заболяване на простатата. Чакал е няколко месеца, за да си запише час за преглед. Операции не, болки няма, нищо няма. 10-11 години вече мина. Трябваше да ми правят контролен преглед на годината веднъж и включиха и това. След тежка операция за отстраняване на туморни образования и няколко курса химиотерапия, Недялка ще се изследва за втори път на 5 скенер. В момента се чувствам добре, вече 5 скенера ще кажа. Има ли нещо, няма ли. Предния път аз го правих във Варна, хубаво е да има. По-големите и Стара Загора. Ето днес имаше жена от Стара Загора. Доизпейте си водата, отидете до туалетна, вземете си багажа и по жълтата линия заповядайте пред вратата на процедурното. Преди процедурата всеки пациент спазва строга диета и трябва да му бъде инжектирана глюкоза. Благодарение на нея се определя точното местоположение на тумора в организма. Това е диагностичен апарат,
който улавя импулсите, отделени от тялото на пациента, който е инжектиран с радиоактивно вещество, превръща ги в електрични импулси, които след това се трансформират в образи. Новият апарат се движи около пациента и прави серия от снимки. Изображенията се изпращат до няколко монитора, където лекарът ги наблюдава. По време на процедурата, която отнема около 20 минути, пациента трябва да е в неподвижно състояние. На този монитор тече самото изследване, а на другия цялостният образ излиза след това. Много по-подробен и много по-рано могат да се хванат метастазите. Определено има разлика от обикновения рентген. Тук освен PET скенер, на горния етаж е и SPECT скенера, който е пък фотон емисионен томограф и е свързан с наличието на откриването на наличието на тумори и в костите. Медицинската апаратура в бургаския онкодиспансер е последно поколение в световен мащаб. Тя е роботизирана, щадяща здравите тъкани и работи с по-ниска степен на облъчване. Сега към един битов проблем, който засяга, оказва се, много хора в България, защото ви показваме вече поредица от репортажи по темата. Става въпрос за безконтролното пускане на домашни животни навсякъде. В Благоевград бяха понита, при което пострада дете. Край Дупница бяха пуснати кончета, при които имаше опасност за катастрофа. И сега пореден такъв случай. Жители на село Марикостиново ни сигнализираха, че от години имат проблем с животните на свой съсед. Стадо биволи са оставени да излизат от стопанството и унищожават продукцията на земеделците в района. Повече за проблема в репортажа на колегите Деси Малинова и Анатоли Костов. Отец Георги стопанисва близо 700 декара земя в района на село Марикостиново, където произвежда жито. Твърди, че кравите и биволите на неговия съсед често навлизат в нивите му и унищожават посевите. В последните 2-3 седмици беше доста пъти нападната, погазена, опасена от немалък брой крави, които са собственик на това момче. Следите от кравите личат по цялата нива с жито. Михаил Димитров отглежда 7 декара спанак и също е сред потърпевшите. Близо половината от продукцията му е унищожена. Бразди са направени, значи това не е едно животно, което да се разходи, нали? Просто да е изпуснато случайно. Спанака трябваше да го бера, може би преди 2 седмици. Вижте за какво става въпрос. Погледнете го. Изчислил ли си колко са загубите? 5 тона спанак можеше да се изкара без никакъв проблем. В момента съм на 50%, ако изкарам, съм късметлия. Хората в селото твърдят, че биволите и кравите, които унищожават посевите, са същите, които причиниха тежката катастрофа с няколко тира, която стана на магистрала Струма преди около месец. Потърсихме за коментар собственика на животните, той обаче отказа да се срещне с нас и заяви, че е извън селото. Казвате, че трябва да дойде комисия да прецени и да докаже, че са били вашите крави. Точно така. Ти е много... Може да кажат много работа. Тоест, вие мислите, че не са вашите крави и биволи влизали там, така ли, в това жито? Не. Потърпевшите настояват животновъдните стопанства в района да бъдат оградени с електропастири, за да се избегне нерегламентираното излизане на животните и навлизането им в чужди имоти. И така е редно, ако това наистина ще реши проблема, защото страдат масово хората и могат да се стигнат очевидно и до по-големи проблеми, както вече близката история показва. Ето какво още ще видите в България в 60 минути. Как пункт за вторични суровини се превърна в библиотека? Гледайте след малко. Какво ще бъде времето през почивните дни? Хриси Балинска на живо, както всеки четвъртък. Как се правят ретро снимките, които са любима атракция на туристите? През последните години различни фасади, жилищни блокове и дори пешеходни пътеки у нас се превърнаха в истински произведения на изкуството заради усилията на така наречените улични художници и заради тяхното вдъхновение. Това изкуство се нарича стрийт арт и артистите, които сериозно му се посвещават, се опитват да ни убедят, че то може буквално да преобразява градската среда. Сега с един такъв артист пред неговото платно ни среща Зорница Илиева. Зори, здравей!
Здравей, Мариана! Здравейте, уважаеми зрители! Намирам се на една много хубава уличка в Велико Търново, в един от прекрасните квартали на старата столица. Даже още по-точно се намирам на една малка пътека между блоково пространство. Ето как изглежда тя, както предполагам повечето междублокови пространства в повечето градове у нас. Ето така изглежда и фасадата на тези гаражи, които хората са си построили. Но само две крачки по-нататък и хоп! Сблъскваме се с изкуството на живо, на улицата и какво по-прекрасно от това. Сега ще ви срещна с един много креативен, много умен художник, артист, буден артист, който не само рисува, но разработва своите лични теми, които го вълнуват и се раждат в неговата творческа глава. Вижте в следващото видео кой е той. Ганчо Ганчев е роден 1990 година. Завършва факултет по изобразителни изкуства в Велико Търново. Продължава да живее и твори и до днес старата столица. Развива се в сферата на живописта, стенописа и уличното изкуство. В работата си върху платно смесва различни техники. Маслена боя, акрилна боя, спрей, колаж. Често работи заедно и с други артисти от цял свят. Работата му е повлияна от импресионизма, илюстрацията и графити. Съорганизатор на Велико Търново Графити Стрит Фестивал. Ето го сега при нас, този много приятен млад човек, артист. Здравей, Ганчо! Здравейте! Благодаря ти, че прие моята покана да те представим официално на нашите зрители, заедно с една от твоите многобройни творби, изложени под открито небе, както се казва. Бързо оператора ще я покаже в общ план, но и ти да кажеш какъв е замисъл на тази наистина хубава картина. Здравейте, благодаря още веднъж за интереса. Ами, на тази картина съм изобразил една златна рибка и орхидея. Това са създания, чието корени са в дивата природа, но ние сме опитомили и отглеждаме, така да се каже, в изолация. Хайде само да се мръднем. Искам и ние с теб да я гледаме. Предполагам, че на теб ти е приятно да гледаш собственото си произведение, така изложено в тази картинна галерия под открито небе. Гледаме и се вдъхновявам и аз за мой въпрос. Значи да разясним. Тук ти си сложил златна рибка, така вече популярните, които си ги слагат хората в офисите, в къщите, в тези малки аквариуми, и орхидея, които също станаха много популярни. Едно цвете е характерно за България. Ние тук с орхидеите сме израснали от малки. Да, точно така. Може ли се каже, че тук ти ни караш да се замислим за тихата агресия? Тихата агресия, защото ние не знаем дали тази риба наистина иска да бъде в този малък аквариум и дали тази орхидея всъщност иска да живее в България? Ами, въпросът, който задавам с тази си работа е по-скоро дали ние не сме създания, които живеят в изолация от своята естествена среда. И като става въпрос по-скоро за връзката ни с природата най-вече и това, че до известна степен сме я прекратили. Тоест искаш да кажеш, че това, че даваме на рибата, пак искам да се преместя, хем да виждат нашите зрители, хем и нас да ни виждат, това, че даваме на рибката в малки аквариум всеки ден храна и поливаме орхидеята правилно, даже и с препарати, не означава, че сме я попитали дали те искат и са щастливи от това. Ами да, разбира се, ние за тях сме създали една страхотна комфортна зона, в която тя може би те отначало не са се чувствали добре, но по един или друг начин са свикнали и са се развили до големината, до която им е позволил съда, в който са поставени. Тоест тази риба може да е доста по-голяма, ако и дадем шанс да живее там, където е мястото. Ами предполагам, да. Това най-вероятно би била няколко пъти по-голяма, в зависимост от това. Ами, мога да кажа, Мариана, че според мен този замисъл е жесток. Още тази вечер всеки, който има време, може да се замисли докъде се развива и са мащабите и дали не остава в един аквариум, където някой го храни редовно и е убеден, че го прави, че това ни прави щастливи. Да, това е една от идеите, които имах, когато създавах тази работа и се радвам, че
така ти откликваш на нея и виждаш за. И много хора. Всъщност, това е нашия шанс, разглеждайки това вече е едно изкуство, което е на цялата планета. Претенция един град да бъде модерен и съвременен, да дава площ на артисти като вас, да развивате така вашите идеи. Само да кажем, тъй като ни остана малко време, ако всичко живот и здраве на тази планета и в тази държава е добре, на лято Велико Търново ще бъде домакин на второто издание на Международния фестивал за това изкуство. Да, за сега е на проект второто издание, но така се движим се доста добре. Преди малко дори бях на оглед за нова локация на мястото и при първа официална информация ще ви информирам вас. Всъщност на все повече места в Старата столица, в София и в други големи градове виждате такива подобни произведения на изкуството. Те наистина имат тема и замисъл. Развихме ви накратко една от темите. Нека да се радваме и да пазим тези платна. Те са направени с много любов за нас. Така е, Зори, и аз с две ръце подкрепям тези улични художници, защото наистина разнообразяват градското пространство. Много често имаме, знаем, тежко наследство от социализма с грозни сиви сгради, някои от които се рушат и се разпадат. А това изкуство, да, провокира въпроси, да, общо достъпно е, но дори да не се замисля човек, просто е една пастрота и една красота пред очите ни. Какво по-хубаво от това? Благодаря ти. Сега към тема също с положителен знак. Пункт за вторични суровини в Дупница се превърна в библиотека. Управителят на фирмата за рециклиране забелязал, че хората често носят за вторични суровини стари книги. И му хрумнало, че може да ги спаси. Който иска, може да отиде на място, да си хареса заглавие и да си го вземе. Безплатно. Йорданка Бакалска сега ни среща с този човек. Сред материалите, които хората предават за рециклиране във фирмата на Любомир Стоянов, често има и книги. Мъжът признава, че той самият рядко чете, но смята, че не е нормално да се унищожават книжни издания. Обикновено по-възрастни хора продават книгите си. Видимо хора или са ги прочели и не им трябват повече, или са купили някоя къща и чистат и не им трябват и така. Но обикновено всеки казва, е тук някакви букуци да се оттърва от тях. За книгите си хората получават много малко пари, защото изкупната цена на хартията в момента е ниска. Цената на хартията в момента е стотинки. А обикновено хората ги оставят така, защото искат да се отърват от тях. Няма къде да ги оставят. Вие знаете, че имало случаи намиране на книги до контейнери и така нататък. След като Любомир споделил в социалните мрежи, че подарява книги, хора от града започнали да идват с намерението да получат безплатно четиво. Изборът им е голям. Има помощни материали за учениците, художествена литература, книги на чужди езици, дори учебници по медицина. Идват си с интерес да разгледат и да си вземат някакви книги и така, защото аз ги просто за мен е удоволствие някой човек да вземе, да прочете и да е полезно това нещо, което правиме. Ето вчера една тук от града жена дойде и си избира книги. Имаше 5-6 за Тодор Живков, за комунистически партии, е такива. Всеки човек си търси различни. Любомир признава, че е доволен от идеята си, защото спасява книжните издания от унищожаване и допълва, че за някой книгата е отпадък, но за друг – ценност. Бившата кметица на тутраканското село Шуменци спасява традиционни носии от бунището. Калина Михайлова е събрала стотици от всички етнографски области на България и голяма част от тях наистина е намерила точно на буклука. Вижте историята, която разказват репортерът Ралица Маринова и операторът Пламен Андреев. Здравейте, намираме се в тутраканското село Шуменци. Тук сме, за да ви покажем и да ви разкажем за изключително богатата и интересна и ценна колекция от народни носи на местната фолклористка Калина Михайлова, която, както виждате, също е облечена в народна носия и ни посреща по добра стара българска традиция с пита. Здравейте, Калина!
Здравейте, особено съм щастлива и радостна, че днес сте мои гости и че мога да ви посрещна в дома си. За мен е чест и гордост. Добре дошли! Вече сме в дома на Калина Михайлова, който, уверявам ви, изглежда като един малък етнографски музей. Повече за носиите, които тя е събирала през годините, сега ще научим от нея. Калина, кажете ни колко носии сте събрали до момента? Точната цифра не мога да ви кажа. Но знаете ли, за мен няма значение колко са като бройка. Дори няма значение и годините. Тоест, аз не искам да казвам тази носия на 100 години или на 120. Не. За мен знаете ли кое е по-важно? За това, че съм успяла по някакъв начин да съхраня носиите на корените си. Как започна всичко? Знам, че историята е интересна. Всичко започна преди доста години, може би някъде около 20 години, когато живеехме в русенското село Ряхово. Тогава съпруга ми се върна от селското сметище, донесе захвърлени носии, като ми ги показа, аз просто онемях. Това беше една от причините да започнем да ги събираме. Аз наследих една стара престилка от прабаба си. Тя дори в момента е тук. Тя ми е като спомен от нея. И това беше другата причина да започнем да ги събираме. Ето тук имам и части от годежния костюм на баба ми, която блузата и престилката, която е родена 1919 година. През 1936 година тя е била годеница. И аз съм горда, че имам в сбирката си и части от нейното облекло или части от нейната носия. Общо в 11 дървени съндъка вие съхранявате цялото това богатство. Сега искам да покажа на нашите зрители. Ето, това е един от тези съндъци. Те също са с много интересна история, която пък ще ни разкажете в някои от следващите ни гостувания. Ето, виждате, че този съндък е пълен наистина с различни носии. Трудно ли се съхраняват? Само да ви кажа, че това е вуала на моята майка, която през 1953 година е била булка. И аз успях да го запазя това нещо, като спомен от мама. Носиите са като малки деца. Те искат грижи, те искат внимание. Задължително всяко лято ги изнасям на слънце. Напичам ги. Това ми отнема някъде около седмица. После ги прибирам. Разбира се, през това време следя каква е прогнозата. Задължително, да не би да се случи да завали дъжд. И си ги прибирам и започвам една по една. Оглеждам си ги. След преселските носи, тронската носия ми е голяма слабост. Много я харесвам. Ето тя е тук зад вас. Наистина са изключително красиви. Добре, вие доскоро бяхте кметица на Шуменци и всъщност едно от нещата, с които бяхте известна, е това, че ходихте всеки ден на работа с носия. Как реагираха хората, като ви видят по този начин облечена? Повода да започна да се обличам в носия всеки понеделник, когато България прие европредседателството, беше да покажа красотата на нашата носия. Разбира се, исках по този начин да накарам и жените депутатки поне на официалните празници да облекат носиите. За мен беше едно невероятно преживяване. Всяка седмица да съм в различна носия, както и правих. Хората отначало се чудиха защо. Какво е посланието, което искате да отправите към хората, обличайки се в носия? Мили хора, българи, моля ви, това, което са сътворили нашите баби и прабаби, не го захвърляйте на селските сметища или в контейнерите. Предайте носията, красотата на българската шевица на вашите деца, облечете се и се снимайте. Сигурна съм, че ще се чувствате невероятно в тях. А и още повече. И ще се чувствате горди българи.
Много ви благодаря за този призив. Дано той да стигне до повече българи. Благодаря ви за позитивната емоция, с която ни заредихте, показвайки ни тези красиви багри на българските носи. Вярваме, че сме успяли да я предадем и на нашите зрители. Прочувствен призив, наистина. Хайде сега след тази история. Опровергайте ме, ако можете, че ви показваме душата на България. И към Пловдив. Започва ремонт на възрожденската къща Георги и Павлити в Стария град. Цялата фасада на известната като Синята къща ще бъде обновена в следващите няколко месеца със средства отпуснати от Министерството на културата. След ремонта къщата се предвижда да стане културно-образователен център. Къщата на Георги Павлити е построена в средата на 19 век. За първи път е реставрирана през 60-те години. Десетилетие по-късно пожар почти унищожава втория етаж. До изграждане на къщата се осъществява 80-те години. От оригиналите в къщата са запазени една от стаите с изцяло оригинална живопис и част от живописта по франгите. По фасадите, за съжаление, само един много малък оригинал на Холкел е останал, но всичко друго е изписано по-оригинал. Синята къща, както е известна на пловдивчани, винаги е била дом на културни институции, сред които фонд 13 века България. Последно е използвана от фондация Пловдив 2019. Преди няколко години е направен основен ремонт на покрива, но средствата не стигнали за подновяване на външната фасада. Сега с отпуснатите 180 000 лева къщата на Павлити отново ще върне своя блясък. Ще се възстановят дървените елементи, ще се направи ново изписване, мазилката, голе холкелите, които са паднали, така че ще върнем и автентичните капаци, ще бъде подменена и дограмата. Предстои избор на изпълнител, а ремонтът трябва да приключи до месец ноември. Възстановяването на Синята къща е част от цялостна концепция за оживяване на западната страна на Стария Пловдив, където се намират още Данчовата къща и къща Стамболян. Голяма красота наистина. А ще е подходящо ли времето този уикенд, двата почивни дни, да бъде видяна, да бъде разгледана тази красота? Хриси Балинска на живо, както всеки четвъртък. Здравей, Хриси. Добър ден. Ще има и време благоприятно за разходка и туризъм, но в повечето време бих апелирала към домашни забавления, за разлика от времето днес и през последните дни, в които температурите са по-скоро типични за месец май. Виждаме 21 градус в Ловеч, 21 в Монтана. Това са температури наистина не само необичайно високи, би ги нарекла ненормално високи за това време от годината. Малко по-ниски са само по Черноморското крайбрежие, където вятърът е от към морето, което е в момента с температура 8-9 градуса и затова там температурите не могат да се повишат. Но след още един такъв ден, утре, през почивните дни, предстои съществено и рязко застудяване. В тези райони, в които температурите са около 20 градуса, очакваме понижение с повече от 15 градуса, което наистина е една много рязка промяна. Ще има и валежи. Нека да видим следващата карта, която илюстрира с цифри и явления времето в събота и неделя. Още през нощта срещу събота ще започне застудяването и в събота ще има райони, в които температурите ще бъдат едва около плюс 3, плюс 4 градуса след около 23 днес. Свикнахме му вече на тези скокове нагоре и надолу на времето. Тази зима ни предложи много динамика от минус 20 към плюс 20 и отново обратно. Дано не се отрази лошо на птиците и на растенията, които вече жадни за живот се събуждат или пък се завръщат тук. За щастие тези периоди са твърде кратки и се надявам, че няма да бъдат фатални. Колегите избързаха се снимката, но няма значение. Това е очевидно призив да приключваме. Исках да кажа, че освен застудяване ще има и валежи, но за разлика от рязкото и съществено застудяване, за момента очакванията са валежите да не бъдат сериозни, но освен от дъжд ще има и сняг, особено в Североизточна и Северна България, където
и понижението на температурите ще бъде най-съществено. И завършваме по традиция с една чудна снимка от планините, където в събота категорично няма да е най-добрият ден за туризъм и разходка, но в неделя за добре екипирани и подготвени скиори и туристи времето ще бъде подходящо. Да, нека да не ни плаши, да подишаме малко въздух и да излезем на открито. Хриси, благодаря ти. България в 60 минути продължава след малко. Напоследък бръснарниците сякаш се възродих. Дали защото и мъжката суета е нараснала, но все по-често се срещат салони за подстригване само на мъже. Сега влизаме в една специална варненска бръснарница. Място, което разкрива същината на това наистина мъжко пространство. И място събрало колекция от старинни предмети, свързани с този занаят. Мариана Малева ни води там. Мариана, здравей! Здравейте! И нека да започнем първо с това, че вече има професии в България, които са отдавна изчезнали. А има и такива, които са по-скоро атракция в наши дни. Напълно в духа на старото време продължава във Варна да работи бръснарница Чест и Слава. И тук, точно в нея, предлагам да ви върна назад във времето. Да кажем към 1944 година. Това съвсем не е случайно, тъй като тук можете да видите части от оригинални военни съндъци, също така оръжия, архивни снимки. Изключително атрактивно е осветлението, което е направено от войнишки каски. Компания ще ми правят днес двама младежи тук, които ще влязат в ролята на посетители, на клиенти на бръснарницата. Техните военни униформи също са автентични точно от това време, 42-44 година. Един от тях ще седне да се избръсне, а другия ще седне при Чичо Кирчо, за да му лъснат обувките. Връщате се от фронта, заминавате на фронта или се връщате от фронта, искате да сте по-скоро пригледни за своите близки? По-скоро се приготвяме за фронта и сме дошли да бъде свалена тази брада и да бъдем въведени в уставен вид. Докато те заемат своите места и преди да ви запозная с нашия домакин Антони Боксеров, искам да ви покажа още някои от интересните детайли, които са тук в бръснарницата. Като, например, този предизборен плакат, който е точно на 100 години. Изключително интересно и много вярно е посланието, което можем да прочетем на него. Поставям кандидатурата си с пълно съзнание да изпълня един политически обществен дълг. Ако ми дадете подкрепата си, ще съдействувам и присъединя моите усилия за излекуването на политическите, обществените и стопански рани на нашата страна. Не знам дали мястото му е точно тук подходящо под надписа туалетна. Може би пък не е случайно, но това сега ще разберем от нашия домакин Антони. Здравейте! Здравейте, изключително ми е приятно. Ами по-скоро е случайно, че е там. Просто нямаш къде точно да го поставя. Изключително съм впечатлен по начина, по който хората са се изразявали по него време. С голяма чест и респект съм го сложил там. Не е свързано с туалетната. Но нека да се върнем и точно на професията, с която се занимавате. Бръснар, нещо, което рядко срещано в днешно време, но и в същото време е екзотично. Свързват обикновено бръснаря с неговия каиш и с неговия бръснач. Можете ли да ни покажете вашите инструменти и да ни разкажете за тях? Разбира се, сега ще ви покажа бръснача, който се е ползвал на времето. Така изглежда един бръснач от онова време. Със закон вече те са забранени в България, понеже нали не са чета за хигиенични. Затова са направени други бръснач, които виждате сами колко прилича на истинския бръснач, но това се води ножодържач. На него може да се постави ножче, което е сменяемо и след всеки клиент то да се махне и да се дезинфекцира. Много прилича на стария бръснач, но като усещане е доста по-различно. Ако човек се е бръснал с оригинален бръснач, не е точно усещането, което е с сменяемото ножче. Вие не сте потомствен бръснар. Кое ви запали? Аз съм първо поколение бръснар, ами просто тази професия я преоткрих малко по-късно. В момента, в който я открих, усетих, че цял живот съм я чакал и когато започнах да я практикувам, бях много изключително горд. Когато за първи път ме нарекаха бръснар, почувствах тръпки по себе си и
Изключително се радвам, че имам такава професия вече. Нека да направим място за клиента да заеме своето място. А любовта ви към историята, тъй като тук, като влезе човек, се чувства почти като в музей. То това беше идеята. Темата е Първа и Втора световна. Затова са и тези военни предмети. Просто искам да покажа на моите клиенти, на моите гости на Браснарницата, онова хубаво време с истински мъже, които са сражавали на фронта. Даже начинът, по който човека се изразява на плаката, говори какви хора са били. И просто исках да покажа едно страхотно минало време. Освен, че нашия домакин краде занаята, както се казва, специално за браснарския бранш, в същото време той се опитва да краде друг занаят. Това е на ваксаджията. Представяме ви Чичо Кирчо, който е на 77 години. Сега ще лъсни обувките на този войник, който се готви за фронта. С нещо друго занимавали ли сте се през вашия живот? Не. С това съм се занимавал. А откъде сте учили занаята? Учих го от по-старите майстори. От по-старите майстори и с гледане. Верно ли е това, което казват, че се краде занаят? Верно е. Аз с очи съм го откраднал. Гледал съм с любов как вършат работа по-големите старите майстори. И усвои го. И вече цял живот работя това. Един малко познат занаят за това в момента. Вие имате златни ръце. А има ли на кого да предадете вашите знания? До сега нямаше. С Тони се запознах. Той прояви интерес, има интерес в тая работа и аз го уча как се върши тая работа. Може да направим нещо, да намерим някого. Прекрасно, прекрасно, прекрасна инициатива наистина. А можете ли да познаете човека, характера на човека, който е пред вас, само когато погледнете обувките му? Да, може. Сега както и да сте облечен, тръгнете с мръсни обувки, разваля цялата физиономия на човек. Обувката прави човека. Така е. Много хубаво казано показва. Отново към Антони Боксеров. Забелязваме в ъгъла, който е точно над Чичо Кирчо. Ето в този ъгъл. Един много цветен елемент. Нещо, което е присъствало и в миналото в браснарниците. Ето там в ъгъла. Бяло, червено и синьо, и което можем да видим и сега в много европейски държави. Какво всъщност означава това? Точно така. Това е знака, световният знак на Браснарена. На времето идва от, може би, от средновековието, когато браснарите са предлагали една услуга, която се казва кръвопускане. Там хората са ходили да правят точно това кръвопускане и браснара, когато е попивал кръвта с бялата марля и е окичвал навънка извън браснарницата на един кол. И понеже от вятъра тя се е намотава от време на време на този кол и оттам идва този символ за тази табела. Да, тогава е било това така. Е, да. Сега е малко по-електронно направено устройство, да, но... Доста по-атрактивно. Това е табела, която няма как човек да ни види. Просто е доста, доста ефикасна и всички по цял свят си я ползват. Днес не идват да си пускат кръв тук. понякога се случва. Понякога се случва да си пуснат кръв. Без да искате. Искам да ти кажа, Мариана, че се чувствам изключително приятно тук на тази изцяло мъжка територия. Може би защото като единствена жена на това място бях приятно обгрижена от всички мъже около мене. А на въпросът могат ли да се възродят старите занаяти, старите професии, отговорът е да. С много любов и желание. Да, с много любов и желание, Мариана, и с хора като Антони. И наистина благодаря ти, че ни запозна с този чудесен млад човек, който очевидно е намерил своето призвание и очевидно се чувства горд и щастлив от това, което прави. Какво по-хубаво от това за един човешки живот? Благодаря ти за цялата история, която ни разказа, защото беше много любопитна и за това, че ни показа тази чудесна, уютна, стилна браснарница. И ни върна в духа на отминалите времена, който очевидно е жив и днес. И като казах отминалите времена, продължаваме в тази посока. Споредно превъплъщение на наш репортер. Този път колегата Ники Решинов от Пловдив ще се представи за стар пловдивски буржуа и ще ни върне във времето. Как се правят ретрофотографии? Ники Решинов ни води в Стария град, за да покаже. Окей.
Любимо място на туристите, а признавам си и на мен в Пловдив е Старият град. Кълдаримените улички ни водят към интересни и любопитни места. Едно такова ще посетим след малко. Фотоателието на известният пловдивски фотограф Любен Баков. На това място хората могат да се върнат много-много назад във времето и да си направят атрактивна и незабравима снимка. Трябва да ви кажа, че преди COVID направо имаше опашки и записвания за това да се доберат до творчеството на Любо, туристите в Стария град. Здравей, благодаря, че ни прие. Добре дошли в най-хубавото място на света. Както е, открихме един надпис, когато реставрирахме къщата. Какви са нещата, носиите, одеждите, които туристите предпочитат? Всички туристи най-много се впечатляват от българските носии, понеже нашите носии са на 100% оригинални и разполагаме с повече от 30. Особено чужденците са силно впечатлени от българската шевица, от българската носия, интересуват се от тях и се обличат с огромно удоволствие и истински се забавляват. Така нареченият туризъм на преживяването изживяват. Любо, тук идват много туристи, чуждестранни, български, но знаем, че и много младоженци искат да се снимат облечени, примерно като хората от преди век. Имахме един много интересен случай. Те не бяха още младоженци. Жена, която се е родила в Германия, майка е българка, която е заминала за Германия, нейният приятел е води в Пловдив и тя за първи път посещава Пловдив и предложи тук брак. Предложи и годежния пръстен, тя се разплака, беше доста така много радостно и красиво преживяване. Как се отрази COVID-ситуацията, пандемията на туризма, на хората, които идват да посетят Стария град и многобройните ателиета, работилнички тук? Пагубно се отрази. Просто всичко е под земята по-скоро. Няма как иначе да се отрази, няма ги чужденците. Всеки малко или много се е свил, това са неща, които все пак са забавления, не са от първа необходимост, за съжаление. Ние сега ще ви направим преки свидетели на една ретро фотосесия. За тази цел съм си довел с мен не една, ами цели две хубави, прекрасни дами. Една възрожденска пловдивска кокона Деси и една от по-старите българки с автентична носия Петя. Петя, да ви издам една малка тайна, е пък известен пловдивски радиоводещ. Петя, ти каза, че сбъдваме една твоя мечта за първи път си в типична традиционна българска носия. Да, никога до сега не бях обличала. Наистина ми беше мечта и много се радвам, че успях да се докосна малко до историята на града ни и защо на държавата ни. Ти си много млад човек, със сигурност твоите баба, дядо, пък и родителите ти имат стари снимки от черно-белия период. Как гледаш на ретрофотографията? Гледам с лека носталгия, но и с възхищение. Аз много харесвам и защото ретро стила, не само ретрофотографията. Така че винаги ми е много приятно. Колко всъщност отнема времето на една фотосесия? Около 20 минути. 20 минути. Да. Първо да дам нещо на дамата. Едни житни класове, истински български. Хайде, момичета, позирайте, не се притеснявайте. Трябва да вдъхновим фотографа. Една до друга. Така, подай се на тази кокона, тези житни класове, накарай да иде на нивата малко. Хайде сега, кокона, ти с мен на полето. Ти си отивай на полето, да мен ми харесва повече да позирам. Любо, ти освен известен фотограф си и член на регионалната занаятчийска камара, работиш с деца, въвеждаш ги в това страхотно изкуство, каквото е фотографията. Какво ти дава на теб това ти друго занимание, пък и на самите деца? Виждаш ли в тях наистина бъдеще за развитие на този занаят? На децата ми е много интересно да се докосват до старите неща, до автентичните, истинските неща. Ние сега започваме, благодарение на занаятчийската камара и на община Пловдив, едно училище с деца, да видят как се е случвало някога. Те ще могат да се докоснат, предполагам, и до стара снимачна техника. Да, ето ги. Това ми е първият фотоапарат, с който съм започнал да работя някога. Преди колко години, нека да издадем? Някъде около 25, че може и повече да са вече. Винаги си мисля, че съм малко по-млад. Се докоснат до стара снимачна техника, ще видят стари увеличители, ще видят стари негативи. Със сигурност ще им бъде интересно. Освен с страхотни носи, виждате тук щендера каква богата гама и палитра предлага. Нека да покажем този, признавам си, аз за първи път виждам такъв музикален инструмент. Как се казва той? Ето, китарата ни се разсърди. Как се казва той? Каква е неговата история? Много ми е интересно. Това е домра, се казва. Как? Домра. Домра. И ни е подарен от последния останал
на тази земя, а музикантът състава Нежни чувства, който свирише в култовата кръчма Пловдив някога. Той е един дядо на 86 години и ни остави да го съхраняваме. Купуване 50-те години от източна Германия някъде и по него се свири по този начин. Той си работи. Фрак, бомбе и аристократично бастунче. Аз пък съм мечтал да изглеждам по този начин. Върнах се назад във времето. Оставам и аз да се снимам тук. Петя, хайде ние да го пратим на полето. Жени, мъжете на полето, те пред обектива. Ей, какво удоволствие бяха днешните истории на нашите репортери в България в 60 минути. Бъдете и утре с нас за нова порция. Приятна вечер!